Тази сутрин продължава с историята, която потреса цялата страна. Млада жена почина пред спешното отделение във Враца, преди да бъде приета за лечение. Отново се връщаме към този сюжет. Няколко пъти в предаването ще разказваме за тази история с различните гледни точки, с различните свидетели по нея. Каква е причината за фаталното забавяне и кой носи отговорност? Маргарита Стефанова с първото си включване сега в предаването и с още подробности. Марги, към теб. Добро утро. Ние сега ще разговаряме с човека, направил клипа, разбунил цялата държава, вдигнал на крак всички институции, показал как е загубено ценно време, вместо да бъде спасена жена. Са осъществени бюрократични изисквания да бъдат представени от близките лични документи, да бъде записано ЕГН, да и бъде направен тест за коронавирус, който в последствие се оказал отрицателен. И така, вместо да бъде спасена, тя умира малко след това, приета в спешно приемното отделение на болницата. Опитали се я да я реанимират лекарите, но за щастие не успяват да спасят живота й. Иван Илиев е човекът, направил клипа. Минута и половина е клипчето. Вие на практика заснемате загубеното ценно време за спасяване на един човешки живот. Ние, които гледаме този клип, имаме чувството, че минава страшно много време. В бавене, в разтакаване, в мудност. Първо ни кажете, вие какво правехте тогава там? Ами, добро утро на вас и на зрителите на BTV. Ами, в въпросната нощ жена ми получи сърдечен пристъп и излезе от ритъм сърцето ѝ. Извикахме бърза помощ и така се озовахме в спешното отделение. Веднага ли я приеха? Ми, за щастие, да. Докато чакате и се притеснявате за нея, пред очите ви се разиграва нещо невиждано абсурдно, казвате да, вие. Казаха ми, изчакам отвън, после да ми дадат информация и аз бях в коридора, когато се получи тази грозна гледка. Какво видяхте? Ми спря автомобил на рампата на бърза помощ и някакъв човек се развика. Хайде бе, хайде бе, колко време вика ще чакаме тази бърза помощ? Аз я карам, а няма и кой да ми помогне да я свалиме. И от регистратурата момичето отиде и му помогна. Обаче аз гледам тази жена, нещо не е много добре. И очаквах, че ще се вземе от някакви мерки спешни. Викам, тук става нещо и извадих телефона и започнах да снимам. И то така се и оказа. Значи тя започна да го пита за документи, за лична карта. Той и човека се развълнува, разтрепера се там, опусна портмонето на земята. Не мога да намери нищо. Тя гледам, отиде там в стаята, взе да бърка нещо. Там това беше сигурно за теста. Защото много в социалната мрежа казват, виждаме, тя си бърка не, кафето. Не, за кафе не ми се вярва да беше кафе. Обаче излезе с теста и тя видя, че наистина тя главата и падна на диле, жената вече умираше. Тя изе там, прави и теста. Не за лекарства разпитва. Зе да разпитва, да. Зе да го разпитва как пили някакви лекарства, как ги пие. Викам бе, тази жена, защо се не вземе у ръце направо да вкарат жената, да я подложат на кислороден апарат, да я спасат. И се ядосах и изключих телефона, защото вече чувствам, че ми треперят на мен ръцете и ставам агресивен и да не направя някаква глупост. Спрях да снимам и излязох навън. Знаете ли колко е продължила тази суматоха пред регистратурата? Ми докъдето бех аз, десетина минути. А после, като излязох навън, не знам какво е станало, как са я вкарали, кога са я вкарали. Вие познавате ли това семейство? Познавате ли го? Не, аз просто се оказах свидетел така по случайност. Ни познавам някой, ни... Самият мъж, доколкото разбирам, той се е държал, как да кажа, удивително кротко, съпругът на жената. Беше притеснен и може би от оплахата. Така беше паникьосан. Той беше паникьосан. За мен такова беше обяснението. В един момент, дори виждам, започва да се опитва да я свестява. Дори се връща към колата да търси друга чанта, защото да, не може да намери личната карта. Да. И в отчаяние в един момент дори казва, абе, направо и пиши смъртен акт. Ми да, той човек, аз ви казвам, той беше паникьосан. Той трепереше и той.
Вие как си обяснявате случилото се и поведението на служителката? Ами, за мен това е неадекватна работа. Значи, за мен трябваше с слизането тя, като видя, че жената в такова безпомощно състояние, направо трябваше да се вкара, да се извикат медиците и да се вкара вътре жената. И тогава вече от близките да се искат всякакви документи. Да, да. Беше безпредметната манипулация с тия документи и с тия тестове. Дадохте ми пример преди да започне нашия разговор с Италия. Дълги години сте били там, работили сте. Абе, вижте какво. Значи аз съм 15 години бил в Италия и там жена ми е излизала от ритъм. Ама никой ми не е искал никакви документи. Спираме пред спешното отделение. Не съм извиквал бърза помощ, защото живеехме близо и беше безпредметно. По-бързо. Но дори с кола? С колата отивам и направо я вкарат вътре. Направо я вкарат в спешното отделение. И после даваме документи, даваме всичко и се уточняват работите. Тук не знам защо така се получава. Вие самият можете ли да направите нещо? Кога да направим? Значи и мен ме обвиняват в социалните мрежи, че съм бил бездействал. Аз нито съм медик, нито съм хулиганин да се разправям по такъв начин. Затова ядосан изключих телефона и излезох навън. Много ви благодаря. На практика с този клип стават ясни много пробойни в цялата система. Те първа ще се уточнява защо спешен екип не е отишъл до дома на пациентката, въпреки че е бил викан и въпреки че е било обяснено, че тя вече не може да диша. Задействала се и прокуратурата. Здравният министър възложи проверка, а тази вечер отново пред болницата ще има протест. Ние продължаваме да следим в тази сутрин казус. Марги, благодарим ти. Изключително много въпроси повдига тази история. Не, това е един инцидент, който шокира цялата страна, цялото ни общество, защото се чудим дали има много други такива ситуации, които са се случвали в българските болници, за които ние не сме разбирали, които не са били документирани, не са били записвани. Но тази конкретно шокира и с това, че всичко това се разиграва пред очите на едно малко дете, което прави сюжета още по трагичен и драматичен. Марги, ще включваме малко по-късно в предаването още